Здравейте всички зрители! В днешното видео ще си поговорим с Митко, собственика на USA Auto. Той ще ни разкаже за това как се вкарват коли от Америка, защо се вкарват коли от Америка, трябва ли да се вкарват коли от Америка. Според мен е не, но сега ще видим дали няма да успее да ни разубеди. Здрасти! Здравей! Приятно ми е! Здрасти! Ти си Митко, Димитър, USA Auto. Да. Разкажи ни сега от колко време ти се занимаваш с внос на коли и защо изобщо хората трябва да дойдат при тебе. Ще кажа защо. Защото като напишеш в Google внос на коли от Америка, хиляди страници, всеки втори е почнал да се занимава с внос на коли. Ами, единствената разлика от мен и другите вносители е, че аз съм първо лице единствено число. Фирмата е мое и на моя съдружник от Америка. И тук колите идват без никой посредник и така. Който, всяка една фирма, която е тук, тя е посредник на мен. Значи ами, това означава, че фирмата си е моя. Значи, не, когато... какво значи, че са посредник? Посредник. Значи фирмата е една. Те си има една цена за тях. После те слагат другите хора се слагат наценка и ти идваш трето лице. За трето лице ти вместо комисионата да ти е една, ти имаш вече някакви скрити такси, кои си ти в колата някъде си ти е скрили и на теб колата ти е по-висок. Това за скритите такси ще го обсъдим защото така проучих леко въпроса и доста странни неща се случват покрай вноса. Общо, ето, това за което говоря е, че повечето хора не си казват колко печелят. Разбираш, няма такова да ти кажат, примерно, нашата такса, примерно, е 500 лева, 1000 лева, 2000 лева. Разбираш, всички ти казват, примерно, колко е там, ще излезне е толкова си. Примерно, ти му казваш някаква конкретна, което всичко с докарването ще излезне е примерно 30 000 лева. Да, но... И ти му казваш, хубаво, твоята такса колко е? И той почва да увърта и да такова. Защото все едно, виж, ти се занимаваш с бизнес. Ти искаш да изкарваш пари от това нещо. Виж, защо го криеш? Защо трябва да криеш това колко печелиш? Ма никой не го крие. Да, при нас... не хората го крият за другите. Това ти казвам, проблем че за това хората. С което се сблъсквам, аз се сблъсках с тия, които работят, обикновено крият техния доход. Ами не знам, при нас всичко се, когато решим, че искаш да ти поръчаме кола, подписваме договор. Плащаш на нас по банков сметка, се плаща вече тази вашата такса, си такса, нашата такса, което е нашата печалба. И всичко друго вече може да ти докараме бележки добре за всички разходи, за което става въпрос. Значи... И пред нас няма нищо скрито. Това е цялата идея. Аз съм по-скоро негативно настроен към цялото това нещо. Искам да е така, защото да отговоря на всички въпроси, които всички клиенти ги имат. Те са едни същи, ти си каква. Добре, според тебе, защо трябва да се вкарват коли от Америка, а не от Европа? Не мислиш, че защото... тук, както сме в България, в Европа е по-лесно ние да си докараме кола от Германия, която има ТУВ, която на ТУВ всички може вярваме. Защото ТУВ ти знаеш, ти в Германия не можеш да миниш ТУВ просто така. Кой е Германия? Ако е ТУВ, ако си купил колата от германец. Така. Ако я купиш от някакъв арабин или някой друг европеец, така е. Визирам... Ако има пак ТУВ, може да е манипулирани. Или километри, нали, километри отделно. ТУВа ти дава гаранция. Но Carfax също ти дава гаранция. Имаш Carfax, AutoCheck, VinCheck. Добре. Трябва си вин номера. Значи, ако искаш перфектната кола, като направиш Carfax, този Carfax ти отказва, ти показва на колко километра, в кой сервис, къде е, и какво са това процедура са случили на това. Не на всяка кола го има. Това е. Както и не всяка кола има ТЮВ. Същото е. Защото ти ако си вземеш колата... Тоест, искай да кажеш, че този Carfax, защото аз не съм много запознат. Това е все едно аналог на ТЮВ или какво е това? Ами или не, е това се води история на самата кола. Значи ти купуваш колата. Колата пише на 11 мили, колата е купена от физическа private person, се нарича. Така. Значи този човек купил колата. На 5000 мили този човек е отишъл в, примерно, за този Dodge. Отишъл е в Dodge да смени маслото. Там се пише Dodge, са сменили маслото, еди какво си. С на 10 000 мили той пак е сменил маслото. Ако одно, за да имаш информация чак, в самия Carfax, трябва да е колата да е обслужена в легитимен сервиз, който да работи с системата Carfax. Защото има такива сервизи, както са и в България. Бай Пешо, бай Гош, отиваш вътре, той ти прави каквото искаш по колата, обаче това той не е свързан в системата на Carfax и не може да няма като информация в самия Carfax.
Затова казвам, Carfax е хубаво да се направи, но вече ти като си решил да си играеш за колата, тогава. Защото в момента е към 35 долара, мисля, че беше, нали, пак може да се намери. Което е Carfax, ли? Да. Е, това като цяло не е, кой знае каква сума. В смисъл, да, сравнено с цената на колата, където колкото пари може за това да изгубиш. И тук идва другия момент. Значи, като си говорих там с, нали, твои колеги, да, различни, проучвах въпроса, и единия колега, твой такъв, ми казва, нали, не, ма страшно, там в Америка няма измамници. Това не е като в Европа, където си въртат километрите, ще такова. Значи, другото, което е по тази тема, в България имаме само българи и ние си знаем български номера. В Америка имаш мексиканци, имаш нигерийци, имаш българи, имаш поляци, имаш всички европейци там. Значи там шанса да попаднеш, да те излъжат, е много голяма. Затова тук идва цялата тази разлика, която е от 2010 съм в Америка и реших да се прибирам, защото вече ми писна там. Там само работа има. И реших да дойда тук и това да го правя, защото вече познавам пазара. Просто като видя колата, като видя кой е купувача, като видя удара и мога да ти кажа колко ще излезе ремонта, какви чаши ще трябват. Докато повечето тук те не са ходили даже на място и на търга. Аз лично съм имал бизнес, който е да взимам колите от търга, транспортирал съм ги. Първо започнах с коли от Копарт, от ИА търговете, после съм отишъл на здравите коли, на Мейнхайм, на работи, накрая отирах за супер коли. Карал съм Ферарата, Ламборджинита, на всякакви хора. Добре, и другото е като отидеш и знаеш вече продавача. Аз като отида на паркинга и така се нареждат камионите, стоиш и чакаш да те извикат. И ти виждаш какви хора идват, ти си говориш с хората. Той знае за кой кара. И ти вече ти става сметка кой купува тези коли, за къде отиват, какви мушинги му е да се направят. И това е единствения вариант, да си бил там, да знаеш за какво става въпрос. Не казвам, че тук няма хора, които не са били. Това е едно, нали, от нещата, които лично мен, примерно, супер много би ме притеснило. Защото, значи, да, в Америка колите са по-евтини. Да. Отколкото се продават в Европа. Така по-различни са като модели и така нататък. Това, нали, вече е ясно на всички. Обаче ти не можеш да си купиш, ако искаш можеш, но няма да ти е толкова изгодно да внасяш стара кола, защото тя примерно ще струва $1000 и ти няма, като внесеш за транспорта. Стара или нова кола, зависи от стоеността на колата, защото можеш да си купиш стара кола, говоря за, аз лично имам един Mercedes 85-та година SL. Да, не, значи, не, то си не, е стара не, кола. Не става въпрос за но стара кола, която на колата, да, трябва да гледаш бюджета, който имаш, да е от, в момента даже паднаха малко цените, мога да кажа от 12-500-13 хиляди лева ти да имаш готови пари, за да можеш да скупиш нещо, което тук е 25-30 хиляди лева. Говорейки, нали, точно за цените, т.е. реално ти трябва, ако ще си внасяш колата, има смисъл да е по-скъпа колата. И точно тук идва момента, в който ти даваш много пари за нещо, което ти не си видял. Ами, мисъл, да, ти си го видял на снимка. 20, 30, 40 хиляди лева просто си го видял на снимка и ги изпращаш директно. Ами човек, защо? Вече живеем в 21 век. Какво да ти кажа? Аз кола на живо не съм купувал от 10 години. Всички коли са ми само по снимки. Еми аз мога да ти кажа, че аз пък всичките съм ги купувал само на живо. Мисъл, ами да, на живо, но когато може казвам, че да я видиш колата, да я пипнеш, да я запалиш, да я огледаш, защото снимката, особено в нашото мобили, ги знаем снимките какви са и след това като отидеш на место и се оказва, че всичко е съвсем различно. Ами, виж тя, другото е, че, нали, малко са мундари, говоря мундари, в основа вътре. Те ядат, хвърлят неща. Това ще е мръсно, ще е захабено, но тук имаме майстори за всичко. Тези забележки, всичко са прави. Ето ти даже работи с едно момче, той пере интериори, почиства ги, всичко прави, възстановява абсолютно всичко. И другото е, там колата ти като ще вземеш кола по-стара, по-стара кола там е 2008-2010. Тук е нова кола това. Ти за... Добре, къде ми е? Хубаво. Значи решаваме примерно, че ще работиме и ще внасяме кола. Аз решавам, че ще купувам кола, която е примерно 30-40 хиляди лева. Добре. В този случай, какъв е процента колата, която дойде, вероятността, колата, която дойде, да не е това, което е било на снимката, или пък да има някакъв, примерно да врътнеш ключа и да се окаже, че
всъщност тя не пали, въпреки че там е било написано run and drive всичко, или пък да няма скорост на кутия, или пък, или пък да се 10 метра да колите, ти... Колите, когато се купат от търга, те се транспортират до наш паркинг в Америка. Така. Оттам, нали, има хора, които е паркират и следователно те са мърда колата там и се вижда за какво става въпрос. Ама ти си я платил вече. Еми да, ти, но ти можеш да я върнеш. Зависи, има си Copart, има застраховка, която може да се върне колата. Нали? Обаче трябва да е в рамките там до 2 седмици. И те като е вират колата, и другото, което е, има възможност да направим инспекция, преди да се закупи колата. Зависи от самия търг, от самата локация на това, защото всеки щат е различно, от 200 до 30 долара варира тази инспекция. Ако си решил да купиш колата за 40 000 долара, за 40 000 лева примерно, 300 долара няма да те бутнат, за да си сигурен, че колата е перфектна. Имах такъв клиент, даде 300 долара за инспекция, купуваше 22-а Q3. Колата нищо и нямаше отвътре и отвън. Колата, ще кажеш, а за кое продава тази кола? Направихме инспекцията, за 2 дена изпратиха имейл, имейла беше много дълъг. С всичко, колко е размера на грайферите на гумата, маслото на какво ниво е. Видео на цялата кола, отвътре, отвънка, и накрая се оказа, че е минал през нещо и рейката от имаше луфт, голям луфт, такъв луфт, че колата не можеше да завива. Но пише, че е рънен драйв. Да. Пише рънен драйв. И това, че пише, че е рънен драйв, означава, че колата пали и може да стигнеш до София. Това означава, то си го пише и в там, пише, че колата пали и прави 2 метра на собствен ход. Това означава run and drive. Mm-hmm. Имал съм случай, да, в началото, когато не знаех как става, пише колата run and drive, купихме пикап, трябваше ни за работа там. Идва пикапа, запалихме го, буталото излезна. Да, колата запали, ама буталото излезна. И това е, защото не си правиш подбор на тези хора, които продават нещата. Затова моят съвет най-добре... Добре, примерно. Да вземем примерна ситуация. Взимаме някаква кола от Америка, да. Решаваме, че ще вземе. Прави се там инспекцията, всичко както си, нали, за да сме сигурни, че колата всичко е наред. Колата пристига тук, разтоварваме я, ти такъв ми я даваш, ето, бъди жив и здрав. Да. Аз тръгвам и още не съм излязъл и нещо се случва, примерно. Затяга ми двигателя, скоростната кутия ми изпада в грешка. Това е риска да вземеш колата с 30-35% по-евтина, отколкото е тука. Ти тук тази кола, ако си дал 30 000 лева за кола в Америка, тук тази кола е 60, даже 55-60, ако е в по-хубаво състояние. Ти, за да ти стане на тази цена, можеш да направиш 2 основни ремонта. Тоест, ти не даваш гаранция, примерно, за това, че колата, която идва... Ама е... няма как да дадеш гаранция. Аз единствено, което правя, помагам колата от Америка, да ти намерим колата и да дойде тук. Сега, ако си това говорим, това е само от търговете, ако се играе. Защото търга всеки може да отиде там. Докато ако ти вкараме, нали, от Канада, от дилър, или от Америка от дилър, те там ти дават гаранция. Няма как. Там и аз мога да ти дам гаранция, че колата, когато е здрава и няма удар. Добре, как се процедира? В мисъл такъв, аз искам някаква кола, която съм решил, че ще си я вкарам от Америка, и какво обаждам ти се и ти казвам, примерно, искам такава кола, и твоето, ти какво правиш? Ти само влизаш на търга и те разглеждаш какво има? Сега, кой взима, знаеш какво ме интересува, защо те питам? Кой взима финалното решение? Защото това, което на мене не ми харесва, как се случва в този бизнес, е това, че има някакъв търг, аз като клиент, едва ли не, аз си избирам коя кола, и след това колата като дойде и ти ми казваш, ами ти си избрал. Ами не, ние за това имаме сервис, който ние предоставяме услугата, избираш си колата, виждаме какво става по колата, казваме ти колата, горе-долу ремонта по снимки ще излезе, примерно сумата 2000 лева, което ако е нова кола няма как да стане, но казвам примерно 2000 лева, казвам ти ремонта е тук за тези пари, след това управяме колата, звъна ти Жорка, изкарай с транзитни номера, документите ти по почтата, идвай до Пловдив да си вземеш колите. Идваш, слагаме транзитни номера, давам ти ключа и се тръгваш. Ние вече сме проверили всичко, за какво става въпрос, сменили сме ти маслото, каквото трябва, каквото искаш, ние ти казваме. Спирачките си на 40%. Идеш ли да ги сменим или ще караш тях. Маслото е за смяна, скоростното кутие ли да сменим.
виждаме всяка един проблем. Имаме цяла база с всякакви майстори, за каквото ще трябват. Намираме хора за както може да ремонтират кола от 27 година, така може да ремонтират кола 23 година, 24 година. Платили са софтуера за всички, за Kia, Hyundai, Mercedes, BMW, Audi. Даже последните майстори рециклираха батерия на McLaren. Хората изобщо като цяло, какво повече си вкарват? Мисля, гледат да вкарат ударена и колко по-ефтино ти е да вкараш ударена или да си вкараш цяла кола. И изобщо е тая разлика, искам да разбера. Когато колата е ударена и когато колата е цяла, каква е разликата в стойността и дали са по-големи рисковете, примерно при ударената кола? Тук вече идва момента, когато какво вкарват хората повече? Искат ефтино. Това е цялата работа. Искат ефтино в момента и да става на газ. Защото бензина е почти 3 лева. Айде сега падна последния месец малко. Искат да е ново, да става на газ и да е ефтино. Но за да е ефтино, трябва да има някаква забележка. Докато... Ето май трябва да има бая голяма забележка. Еми не е колко така. По-голяма забележка, толкова по-ефтино. Еми по принцип е така, да. Но лично на всеки един клиент казвам, колата трябва да изглежда супер зле на търга, защото всеки се плаши, както теб, както ти го казваш, но въпросът е вече да имаш опита, който аз го имам, и да ти кажа, тази кола трябва само калник и броня. Да рече бе една и съща кола, която е ударена какво и която не е. Какво да ти кажа сега? Ето тази кола може да видиш удара. Калника го има в Тароса за по 150-200 лева. Добре. Фара ще го намерим или ще се рециклира. Има хора, които поръчват пластмаси отпред, отзад и се прави. Добре, тази това е 21-ва година. Това се води run and drive, нали? Да. Така, тъй наречения. Да, run and drive. Тя само това там ли? Ама тя и от сам има май удар. Или отзад не? Няма удар. Беше поражение от пожара, който ни направих. А, тук на локално такова. Добре, айде да речем, примерно, това Hyundai. Не знам колко струва, ама Hyundai, какво е това? Hyundai Elantra. Elantra. Цяла и такава с удар, каква е разликата? Цяла кола, тази кола в Америка върви от цяла здрава, нали, без инцидент, около 20 000 долара. И пак тази кола на българския пазар, без ремонта, идва на 29 000 лева до момента. Да си я купиш тук? Да, нали, в това състояние. И сега... Тази конкретна да. Струва 29 000. Да. Примерно, да. Така. Следователно, сега като оправиш колата, имаш, като гледаш, сложи още, значи, техон теста с мигачите са правят работи глупости, а сложи още 4000 лева да имаш ремонт. Става 32. 32, 21 година на 50 000 км с мотора, който става на газ, ако намериш тук, новите коли, повечето в Европа, всички са дизелови. Те ги правят, може да се продават. Докато ние може да ти намерим и дизелова кола също има в Америка. Има, но са по-рядко и са по-скъпи. Но само Hyundai имат 21-22 година. Защо? Кажи ми нещо друго. Кажи ми защо? Кой е твоя клиент? Ти имаш, нали, някаква статистика? Знаеш си хората, да. Които такова. Значи, това са прекупвачи. Които идват при теб и ти казват, са... искам некоя кола да я взема, за да я оправя, примерно, даже да ти оставят на тебе ти да им я оправиш и те след това да я препродадат. Или... Има всякакви хора, имам и холсейл хора, както ти казваш, имам и като тебе, иска да се вземи за него, за жена му да, примерно. Ето сега имаме един човек, търсим хибрид за жена му. Още едно момче се обади, търси Audi Q5 за жена му. Кажи ми тогава, защо да внасяме европейски коли от Америка? Марки като Volkswagen, части. Като Mercedes, имаме като BMW. Имаме части тук, това е. Имаш части, можеш да отидеш. И това където... А те еднакви ли са между другото? Да. Само за... на някои коли са по размери, са по-различни. Говорим като габарит. Добре. Но значи, по окачване това, всичко което, е едно това, което знам, като... Нали, айде, окачването може би, нали, защото те така или иначе в панелите, които са, нали, боди панелите, може да имат някаква разлика, обаче ти откъде можеш да намериш? Ако ти си взел, примерно, както са тигуаните, примерно, по-дълъг, попадаш някаква катастрофка лека, такова сгънал си калник, какво правиш? Ми ще намерим, ще ти помогна да намериш. Пак трябва да ти се обади на тебе, защото той няма къде не, да намери. Евентуално не, те има вече много фирми, които се занимават с вносни части. Но аз работя само за моите клиенти, на тях им намирам части. Сега, като си купиш колата, виждаме, нали, на водра, виждаме какво става.
какво трябва да се сменя. Проверяваме тук дали го има. Ако го няма тук, ще го поръчаме от Америка. Ще го сложим в колата. Ще дойде с контейнера заедно. И колко време отнема? Между другото, това е интересно. Колко време отнема от момента, в който е спечелена колата на търга, докато дойде до тук? Зависи в кой момент от годината се купува. Защото в момента, ако се купи кола, ще отнеме малко повече. Защото в момента е зимния сезон в Америка. Повечето коли се купуват от Северните щати. И там камиони... От Северните щати се купуват? Да. Ама това значи, че е по... Между другото, там... След като са Северните щати, значи там трябва да е по-студено, повече да има сол и разни реагенти по пътищата не, и колата може да изгнива повече. По-късно ще ти покажа колата, да видиш която е 2015 година е колата и е живяла, цял живот е била в Северния щат. Да видиш как изглежда кола от Северния щат. Та, и да се върнем, защо? Значи, до кога продължава това забавяне? Еми докато свърши снега, защото в снега има сняг, не могат да се правят, катастрофи стават. Там стават ужасни катастрофи. И магистрали се затварят. Това е нещо много интересно, тук ще прекъсна сега, защото тая кола, след като сме спечелили на този търг, да, минава през няколко етапа. Първо трябва да я откарат с някакъв автовоз до кораба да я натоварят, да, след това кораба я превозва, след това тук се превозва. Да. Във всеки един момент тая кола може да пострада. Този контейнер може да падне и да потъне на дъното на океана. Ами вече, може, ти каза, че стана катастрофа, стават катастрофи. Да. Той автовоз може да се обърне и цялата ти кола. Ами автовозът като вози, той си има гаранция. Той си както тук имат ЧМР-та, който се казва на тези, те там имат иншуранс, се нарича. Добре, ако моята кола, която аз съм си платил с честно спечелените ми пари, пропадне на дъното на океана, какво става? Няма проблеми. Или ще ти възстановя парите, или ще... Нали, аз ще възстановя парите, аз парите пак ще ги взема от застраховката в Америка. Въпросът е, че ще отнеме до 6 месеца. Но сега като с толкова надзор, ти или ще ти купа нова кола, или ще ти възстановя парите. Е, поне някаква отговорност поемаш. Ама нормално, не, то няма как да ни поемеш отговорност. Аз не мога да взема на някой парите и да си тръгна да си удара към чека. Не съм за един ден човек. Я ела да се разходиме малко, е така да фаниме кадъра да стане малко по-общ, за да видят хората, че тук ти имаш паркирани от дясно европейски коли, нали, те са вкарани от Америка, от ляво имаш американски коли. Какво се вкарва повече? Какво искат хората, нали, освен че искат евтиното? Ами не знам. Повечето хора искат нещо особено, защото това е нещо особено, това е нещо, което не го виждаш толкова често, или искат нещо, което им е по-близко. Ами зависи от годините, човек, защото това ще го кара по-млад човек. Докато това Доджа. Ще го кара, ми да, това ще го кара по-олегнал човек. Аз си мисля обратно, че това е точно няколко 40-така влезнал в... как се казваше това, къде... Критическата. Къде почва да те пере с чмада там и... Критическата. И си купуваш купета и кабриолети. Вижте, а има хора за всичко, човек. Сега не мога да кажа кое повече харесват. Сега имам и поръчки, както виждаш, и за Dodge, имам и за Hyundai, имам и за Ford Mustang, имам и за Mercedes, и за Audi-та. Всичко се търси. Въпросът е... колко пари ще дойде тук и колко време ще отнеме ремонт. Това е другото време. Другото. Дали бързо ще стане ремонт или не. Затова нашия сервис работи само с колите на нашите клиенти. Не взимам поръчка за външни хора, за да може идва ти колата, почваме да я правим. Колко време ще чакаме тази кола? Казваш, момента... казваш, че сега, защото е зима по-дълго. Да. По принцип колко е? Айде да речем лятото идва. Всичко, когато е в перфектния вариант, идва около 2 месеца. 60 дни. А в лошия вариант? Ми, зависи какво точно става. А какво, е тук е по-интересно. Какво се случва? Аз съм дал една камара пари. Там съм я платил, защото да. Аз доколкото разбирам, се плаща директно на американеца на търга. Да. Тоест, твоите пари отидоха в Америка, твоите пари, твоята такса също да. Съм ти я дал. Ами ти си имаш бележка. И това е. И аз чакам някаква кола, минават 2, 3, 4 месеца минават. Еми 4 месеца, нали, държим връзка, постоянно ти давам. Докато като се качи колата на контейнера, задължително ти пращам била в лендинга, който и ти давам сайта, къде да се проверяваш къде се намира контейнера. И кога идва при теб. Айде, е така ще ти задам въпрос. Колко време трябва да не си получа колата, че ти да си помислиш наистина, че нещо се случва и че аз няма да я получа реално. Ама няма. Мисля, как половин да стане... година, ако не идва колата. Не, няма как да стане половин година. Значи колата отива до една седмица на нашия паркинг.
И оттам вече задействаме всички документации. До една седмица след като е на нашия паркинг, не съберем документите, нужните документи, които ги имаме, почваме да звъним да видим какъв е проблема, защо нямаме документ. Добре. И тогава вече мога ти кажа, Жорка, имаме проблем с документа, ще се забавим с един месец по-късно ще търни колата, докато изкараме документ. Защото имахме такъв случай. Имахме една кола, беше запорирана. Готова да я качат на контейнера, митничарите в Америка видяха, че колата не е, че е в черния списък, казаха, тая кола не може да я натвари. Следователно ние отирахме, почнахме да търсим кой е бив стария собственик в там. Пратихме всички документи от търга, че сме новите собственици, всичко на банката, дадената банка. Те приеха документите, подписаха се, върнаха ни писмо, че всичко е без проблем и може да търни колата. Това отне 2 месеца. Колко си имал ти на е така, нали, пъти, колко пъти ти се е случвало нещо да не е по план? И само с тази кола се случи. Нито веднъж. Ти от колко години се занимаваш с това нещо? От 7 години. Иска да кажа, че само веднъж е имало да. Такова. А имало ли си някой къде да не е доволен? Ти си му вкарал да, кола. Има и то е защото са имали митнически такси на самата кола. Той мисли, че ще може да скрием някой друга стойност, да може да му мини по-евтино. Но всичко се прави по документи. А искаш да кажеш, че той е бил недоволен от това, че е била там по-скъпа цена. Не е било, че не е могло някаква схема там да, да се... А изобщо колко често се правят такива схеми? Изобщо в бизнеса, не за тебе. Ами виж сега. Едва ли ще си признаеш тук пред зрителите? Аз, точно това е, че аз искам всичко да си е както трябва да бъде. Има... Някой път може да стане по-евтино, някой път не може. Има законен начин, който може да се спестят ДДС, но това идва в процеса на работа и се говори и се уточняваме с хората. Дали ще е на фирма, дали ще е... Това ми то, което се плаща там. Нали, не там. То се плаща тук. Тук, като идва да. Колата. Това е, нали, трябва да е процентна стойност от кое? Това е 10% от сумата, която си закупил колата. Си закупил колата на търга там. Да. Това е пак твоя кола, която да. Ти си внесъл за части, да. Ти каза. Доколко един човек, който си купува американски автомобил, сега не говорим за европейските, защото европейските може да има разлики някакви малки, но основната част от компоненти е еднаква за колите. Примерно Мерседес, еднакво окачване, еднакви такова, да. Освен панелите, там да речем. Ако си купа обаче такава кола, американска да. Изцяло, това какво значи? Аз мога ли изобщо тук да намеря части има, за нея? Много има. Да, има си сайтове, които... Така или иначе тук, ако отидеш в Мерседес и искаш... Въпросът най- защо е? Защото се питам. Защото има такова мнение, което изхожда от мен, че ако си купиш американска кола, няма да можеш да отидеш в най-близкия сервис, там където си свикнал и да им кажеш, момче, да оправайте и ами това е. Ами не, то това защото е до сервиза, ами ето, да трябва да си различиш, за да може... Как се казваха тие, дето вкарваха части... Не се, тази, забравих им. Мисля, те си имат там сайтове, нали ги знаеш, майсторите да, в сайта да, си да, поръчват. Да. Там нямаш американски. Има. Значи, отиваш с VIN номера, това е Ford Mustang. В Ford Mustang казваш им, че искаш части. Те ще ма кажат... къде отивам? В Ford? В Ford Ford, да. Еми, чакай сега, не, ако искаш бързо да стани. Нали искаш бързо части? Но тук бързото винаги е 2 седмици. Затова има си сайтове, които може да си поръчаш части и ти дойдат след 2 седмици на вратата. Тоест, ето все пак има едно чакане от около 2 седмици. Ама ти ако иди в Мерседес да си поръчаш чисто нова част, пак ще кажат 10 работни дни. Ако говорим за Мерседес, да, за оригинална част, обаче да. Тия, които са, има доста части, които имат Еми да, ама ти аналог... как иди да си правиш колата? С оригинални части или са налогови? Еми аз много от моите части са аналогови, обаче аз не бих ти казал, че примерно са лоши. В моята кола, ама не, примерно амортисьорите, но... не съм ги купувал примерно от BMW, обаче съм си сложил сакс амортисьорни. В момента има 2-3 познати, които и те са живяли в Америка, сега даже се прибират и отварят голям магазин в София. За части за американски? За части, да. А така ти, че хубаво... имат повечето ги имат на склад. Ти си го вкарал, защо? Мисъл, ако могат да се. Ако могат да се намерят тук частите, защо ти е да вкараш кола за части? Ами защото аз се вкарам пари. Защото ги продаваш аз... на такива да, хора в нужда. Еми да.
Ма не, така трябва да бъде. Отделно, като си харесаш Ford Mustang, ще ти кажа, добре, Жорка, взимай го отзад от ляво да е ударен. Ето, частта е тука. Сваляме и ти я качваме на теб. Fiat. Мисъл, нали, Abarth, обаче все пак Fiat. Мисъл, това е кола от, от Италия. Не, да. Истина е. Мисъл, има го Скорпиона, наистина е, наистина е Fiat и е Abarth. Обаче, въпрос е, това е италианска кола. Защо ми е по-евтино да я вкарам от Америка? Защо не си я вкарам от Италия? Ми защо ти излиза по-евтино? С колко? Ами тази кола... Заслужава ли си? Не си ли толкова по-евтино, че бъде... Тази сега в Европа няма такава. Тази е с автоматична скорост на кутия. Това е единствената разлика даже. Има автоматична скорост на кутия и няма. Даже имам клиент, който иска да я кара в Италия да я продава тази. Специално тази. Чакам да дойдат още малко части, за да може да я наредим. И повечето коли, които са, те са правят в Италия, особено на Jeep, защото Jeep и Chrysler вече са съединиха. И правят ги в Италия колите и ги пращат за Америка. И оттам аз ги връщам тук. Защото този двигател, който го правят за Америка, той го няма за Европа. Ето мога да ти покажа с двата джипа отзад. Това си пише тук, с стикера, добре, че колата е направена иначе... в Италия. Това между другото също нещо интересно, защото ти казваш, че този двигател, който е в Америка, тук го няма и това с много от автомобилите е така. Как стоят нещата с консумативите за тия двигатели и с частите? Този двигател го няма в този модел, но го има в друг модел. Така че си взимаш просто консумативите. С 2.4 мотора го има в Jeep Compass. Те имат тук този мотор. И от Jeep Compass си взимаш свещи, бобини, масла, филтри. Ето още два автомобила, които са европейски, може да се каже. Да. Защото тия джипове... ти как го каза? Какво е? Не бе, италианска кола. Това е копия е на... Fiat 500, не плюс или нещо такова. Голямото. 500 L, не е ли 500 L? 500 L плюс, след не са твори врата. Това е европейски автомобил. Отново да. от Америка, защото по-евтен отколкото... Тука, да. И излиза с ремонта на тези коли излизат под 30 000 лева. Ето тук може да видим кола, която е ударена. Значи, това сериозен ли удар е според тебе? Ами или не. И какво ти смяташ за сериозен удар? Защо ще ти кажа сега? Защото, когато една кола, значи и отпред и отзад колите имат определени зони, това всички да го знаем, да. Които при авария, нали, при пътно транспортно произшествие, по определен начин трябва да се сгъне. Така, това нещо се сгъва, за да убере удара. В следващия момент ти като го ремонтираш... То се ремонтира по каталог. Въпросът е как се ремонтира. Ами, точно. По каталог, както ти казват, по точкови заварки, изпъва се, сменя се детайл по детайл. Става ли тая кола по-слаба от към якост, след като е ремонтирана? Ами, точковата заварка ти е 8 мм оригиналната. Когато се направи с електрожена, тя става над 10 мм. Даже става и по-здрава. Защото ти слагаш повече заварка. Тоест ти кажеш, че стане по-здрава. Да. И отделното е, че нали, гледаме да са втора употреба части, но когато са вече боди части за самата рама, гледам да взема всичко оригинално от дилъра. И те ти идват. Примерно сега това ще отидем да вземем задната престилка от джип. Оригинална. Няма да е толкова, знае колко скъпа. Според мен ще бъде около 700 лева. А защо... Покажи пак колата. Защо тая кола... тя от търка купена, нали? Да. Защо се е озовала там? Мисъл, наистина ли удара отзад е толкова чак голям, че тая кола да бъде изпратена на търка? Защото в Америка там работят по часова ставка. На сервизите работят по часова ставка. Димек, сега, той за да смени задния капак, трябва да му примерно 2 часа. И там 2 часа по $200 са ти $400. Обаче той трябва да свали задната броня, трябва да свали гредата отзад, трябва да свали престилката. И те там го правят на часове. Колкото ти казва на края на седмицата, че трябва да изработи един човек 110 работни часа на програмата, а той работи 40. И затова става цялата тази работа, тези коли са тотал щета, което тук се казва в България. А там просто наричат селвич. И когато тази кола, принципно ти, за да работиш нормално на нея, ти трябва 8 часа,
те там са написали 40 часа. И стойността на ремонта излиза 35, над 35% от стойността на колата и те затова им е по-лесно да я пуснат на търга. Над 30, ако е над 35%, тогава... Да. Интересно. Това какво е? Hyundai... Това е Hyundai Tucson, 22-а година, електрически. С удар отзад. И отпред. И отпред. Да. Това е... Мисля, това са ти клиентски коли, да. Които са на твои клиенти, да. Които си взял. Добре, този човек, който е купил тази кола с удар отпред и отзад, той иска да си я кара той? Мисля, той се взима за него ли? Да. А какво се случва с аербезите в този момент? Няма. Отвори да виж, колата няма един отворен аербек. А, в смисъл не са... Не. А защо? Ами просто явно човек е карал без да сложи колан. Защото за да се отворят RBS-те, трябва да е затворена цялата система. Аха. Или другото, което е, са били с спряло положение. А това какво е? Това е предница? Това е предницата. Днес работих им по нея и сменихме цялата предница отпред. Добре, а какво се случва с тия... Това е много важно да се знае. И според мен много фирми... хора това не го правят, защото аербега по принцип не е евтина част. Ами, не е евтина, но пък не е и скъпа. Колко струва един аербек? Ами, зависи от колата и зависи от къде го търсиш. Например, на този Hyundai? Ами, на този Hyundai сигурно са около 450 лева си гори за весите. А така, вижте, смятай. Две по 450, имаш още два отпред във вулана. Ама, това преди да кажеш да купувай тази кола, аз съм ти направил списък, дали искаш аз да ти оправям колата или някой друг. Ако искаш аз да ти оправя колата, ще направя списък с частите, които трябва да бъде, с ремонта и ще ги пратя оферта. И мислиш ли, че... И ти вече, ясно, ти вече да. Ще видиш сметката, ще дали ти излиза. Ще си направиш сметката, дали искаш да умреш или да искаш да живееш. А мислиш ли, добре, не говорим, нали, за тебе по принцип, защото има много коли, които вече са тук внесени, вече са направени от някой и също така... Айде, това след малко ще го кажем, но какъв процент от... И дали има изобщо такива коли? Които не са им сложили аербезите. Не знам, не мога защото да кажа. Защото слагат им там едни резисторчета и такова. Страни. Нищо не мога да кажа. Така. Ти занимаваш ли се с това да вкарваш коли и да ги продаваш ти? Тоест, да, продавам. Препродажба. Да, имам. В твоите коли винаги ли има аербек? Тоест, винаги. Купувайки си от тебе кола? Винаги. Аз си го поставям така. Аз все едно аз купувам колата. Защото утре, аз казвам, че жената допускам, и детето ще са вътре. Допускам и това ако нещо е... стане, аз съм виновен да. За този инцидент. Аз допускам, че е възможно. Не говоря за тебе, да. Просто по принцип възможността. Защото една такава кола, ние сега ги сметнахме грубо 2000 лева, са ти само аербейст. Що да не сложа по един резистор и да прибера тия 2000 лева? Еми, ако мислиш, че 2000 лева ще ти е спокоен живота след това, че си отрепа някой... Тия къде ги продават колите, особено по автокъщите, да не мислиш, че много се притесняват. Лъжат, мажат... Не знам, аз не ги продавам. Лъжат, мажат... Ето ти въпрос, който... Ти в автокъщ работил ли си? Не. Искам да видя тук какво се е случило. Тук е бил страничен, страничен удар. Ти тук си сменявал фактически цялата... Да, целият заден панел. Но в момента е само напаснато, защото още чакаме двата държача за бронята да се дойдат, за да може да се нагласи всичко както трябва. Това, което съм гледал, защото гледах много клипчета различни, американски и не само, където хората си купуват, особено от Copart. Значи, доколкото аз останах с впечатление, че това Copart, това е... Мисъл, дерена, може би 10% от колите там стават за нещо, останалите са някаква абсолютно скрап. Copart. И човек само да се доискаш. Да. Има хора, със сигурност, които взимат една кола, която е тотал, взимат я, поуправят я малко, могат да и налепат броните, това и това, и я пускат пак в Copart. След това взимат друг. Ако искаш още сега ще седя на компютъра, ще ти покажа сайтовете, ще ти покажа 5-6 обяви, които са точно такива, които ти говориш. Говорейки си за това, че нали, ти вкарваш коли, аз идвам при тебе и ти казвам, искам тая кола. Аз ще кажа, не, няма да я взема тая кола, защото ще я проверя преди да ти я взема. Друго нещо, дето съм го забелязал, особено по групите, защото, както ти казах, 100 000 500 милиона човека се занимават с внос на автомобили. Е. Всички са си направили някакви групи и качват някакви коли,
които ти като му звънниш и тая кола я няма. Мисля, пише на търк, еди, какво си, някаква примамлива цена, ти му звъниш, тая кола я няма, дай ще намерим някаква друга. И сега, това правилно ли е? И ти правиш и така, имаш и така практика. Ами не, аз пускам обявите, които са с конкретната цена за момента и то се пише долу, кога е търга, до кога е активна тая цена. Така че след като, нали, пример, всяко съм ти пуснал обява за декември месец, ти като е виж януари месец, естествено, че няма да е активна тая цена. На тая цена, мисля, тая цена е била един път. Дали ще има втори път? Ми ще има, то да не мислиш, че вече ще е друга цената. Напротив, те колите варират винаги по една и съща цена. Прямо да е 1000-2000 долара разликата, в зависи от удар, колкото е по-леко ударена, по-евтина, колкото е повече ударена, по-ниска. Така, и той човека вече ще се обади, ще кажем за какво иде реч, нали, каква кола търси, за какво става въпрос и вече ще му помогна да си избере. Да, има логика в това. Ти имаш тук коли, ние започнахме при твоите коли, ние така и така сме дошли. Да. Ще поснимаме също в следващите видеа и вие ще видите как ги снимаме твоите коли. Просто защото ми е интересно. Предполагам, че няма да има визуална никаква разлика в колата, дали е от Америка или от Европа. Защото, примерно, в Мерцедеса, като се кача, едва ли ще усета разлика от европейския модел. Единствената разлика е в километража. Че циферблата ти е на... В мили. Но има вариант, който да се поръчат само вътре цялата работа. Самото кръгче разглобява се, сменя се и ти става в километри. Mm-hmm. Тук вече стигнахме до един форт, който също е от Америка. Еми... И тук е момента, може би, нали, вече така идваме към финала на нашето видео. Доста неща обсъдихме, които беха интересни. Нашите зрители са там. Да. Мисля, че така отговори на доста въпроси. Зрителите могат да си направят извод дали ще искат да работят с тебе или не, доколко това им трябва или не. Това, което аз си направих като извод за колите внос от Америка, първото е, че, нали, ако искаш някакъв по-определен модел, нали, това е нещо към... трябва да се обърнеш към Америка. Определен двигател, някакви разновидности и така нататък. Сега, от Европа трудно може да се намериш. Точно, пикап, това ще да кажа или другото. Или Dodge, или Chevy там, където... Има определени американски автомобили, както е в случая той, както видяхме преди малко и в началото на видеото и Dodge. Мисля, такава кола няма как да си вземиш от Европа. Мисля, тя дори да я вземиш, тя ще бъде внесена от някой преди това. Тоест, ти ако си фен на някакъв такъв тип автомобили, това ти е единствения вариант. И просто трябва да си избереш човек, с който да работиш, който да ти е посредник, за да ти вкара тая кола. Да. Било то, нали, дали огромен пикап или някакъв американски маслакар. Точно. Или каквото и да е. Ретро автомобил също, между другото, знам, че вкарват ретро автомобили. Проблема само, че при ретро колите, знаеш какъв е? Че им слага, знаеш със сигурност. Тия броните, че са им по американските стандарти 5 метра напред от колата, къде е. Да, ама като стане инцидент, нищо няма нито на теб, нито на бронята. Визуално, поне на мене не ми харесват, не ми хващат окото, но да. Но ти как винаги може, примерно, да си купиш и като дойде тук колата, ретро колата, да си купиш. Може си купиш, да си вземиш, ако си намериш броня. Не, но... знаеш, който търси, намира. За такива големи и американски коли, които са си изключително американски, наистина нямаш избор, защото дори това е пак, ще вземеш тук, тя ще бъде внесена и няма да знаеш обаче преди това кой какво е правил, дали е сложил ербезите, дали не е направил някоя друга моделика. Затова моя съвет е да си я вземеш винаги с някаква забележка и ти да си първият човек, който знае как, по какъв начин е направена кола. За тук ще се съгласа с тебе, да. Това бих го направил и аз. Ако искам такава кола, най-вероятно ще си я взема директно от Америка. Надявам се вие всичките да сте си направили вашите изводи. Днешното видео точно беше за това направено по този начин. Да си поговорим с Митко, да разкаже плюсове, минуси, да разкаже за това как работи той със своите клиенти, как внася той коли и вие да си направите извода и да си решите дали това нещо е окей за вас или пък не. Аз мога да ти кажа, че след разговор, аз бех много скептичен, като цяло, все още съм скептичен, обаче до някаква степен успя да ме убедиш в това, че може би в някой случай наистина си заслужава да вкараш колата от Америка.
И трябва да си намериш просто човек, на който да му се довериш. Да разчиташ и да си сигурен в него, че няма да те излъжи и да ти да кара колата пред вас, да ти я сипи и да ти каже довиждане. Да. Да. Окей, мерси Митко много довиждане. За отделеното време. Благодаря за всичко. Чао и до другия път.